История на една промяна е педагогическо издание за менеджмент и управление, изпълнено с идеи за реализиране на промените в училище. Структурирана по нетрадиционен начин, книгата съчетава теорията и практиката, академичния свят и реалната автентична обстановка в училище. Ориентирана е към широк кръг читатели, полезна е за училищните директори, заместниците им, самите учители, както и за всички останали, които в най-широк смисъл се интересуват от проблемите на образованието. Разискани са теми, сред които роли и компетенции, на училищния директор. Имаме ли нужда от промяна? Как да реализираме промяната? Какво ще ни донесе промяната? Или извършваме актуални промени? История на една промяна е издание посветено на иновациите, реформата и движението в правилната посока.